Айде. Мога да дойдеш по-близо да я видим. Ай, моля да извадя едното кое, чакай. Не бе, как ще извади? Дай ще извади. Ей, това много добро, знаеш. Това е едно рибенце. Какво рибенце? Я фане ти едно такова, бе. А? Дай да му извада окото. Абе, беге, бе. Дай ще извада окото едно там. Гледай къде. Еми, добре, там. То ще се отдави там. Не бе, аз ще го пусна, да си добре. Я? Айде, пътувай. И сега е атракция. Готов ли си? Пускам. Не на тука, бе! Трябва да обърнеш на обратно. Тя ще потегли, бе. на обратно, тя се успокоява. Сега ще потегли, гледай сега. Сега ще дръсне изведнъж, гледай сега. Няма дръсне. Тя е страх. Това е рибари.